Сега приветствам с добре дошъл в нашото студиото. Студио Мариан Николов, който е фен на Тотнам. И ще си говорим предимно за шпорите. Тотнам се нуждаят от точки в борбата за топ 4. Една победа на Тотнам пък евентуално ще откаже Евертън от техните мераци за топ 4, защото доколкото усещам и те имат такива. До сега не е имало статистически пък случай, в който отбор е предотвратявал изпадането, когато е бил на вече 8 точки от спасителната зона с 7 мача, които остават до края. Така че ще видим дали днес Хари ще окичи официално с прозвището си Худини. Очевидно, както примерно Алекс Фергюсън разчита силите на отбора си, за да стане шампион точно в месеците март-април, може би пък Роберто Мартинес прави същото със своя състав на Уиган. Те знаят как се води борба за оцеляване. Видяхме цифрите, просто и дори те го показват. Куинс Парк могат да разчитат единствено на новите си попълнения, какъвто един от тях е Луи Креми, доста качествен френски играч. Както казват в Англия, днешния матч е must win. Те, ако искат да играят в Шампионска лига до година, просто този матч трябва да го вземат задължително. Онзи ден в четвъртък играха с Базел. Доста изморителен матч също. Базел се оказа доста нахакан отбор, и който игра доста смело на Уайт Харт Лейн. Поздравления за което, разбира се. Тотнам концентрира играта си по крилата. Вилаш Бош твърди, че Сигурдсон и Холдби са хора, които могат да заменят Бел, но аз докато не видя, не мога да повярвам. Дали в това се крие разковничето на тези проблеми? Ами, ако Тотнам планират слабите месеци от сезона да са и март и април, не знам за какво планиране става въпрос. В края на сезона всеки един отбор е налегнат от умора, контузии. Те крещящо се нуждаеха от нападател и все още се нуждаят от такъв. Тотнам имаха нужда да подсилят състава, когато беше необходимо. В момента Гарет Бел е човека, който е играча на сезона в Премьер Лиг. Колкото и някои други да твърдат други неща, очевидно ще бъдат разпределени двама от тях по крилата, най-вероятно Сигурдсон в ляво и Холби в дясно. Надявам се Адебайор все пак да се сети, че и той е нападател, и да се опита да намери мрежата днес, защото самия факт, че Ян Вертонген, който е защитник, има повече голове от него, е красноречив сам по себе си. Както преди малко споменах, мен ми се струва, че Сигурдсон може би ще е вляво, а Холби ще е в дясно, а не Демси, както е в случая на графиката. По-скоро си мисля, че Демси ще е зад Адебайор. Къде са слабите места според теб тук? Може би това, че Вертонген по принуда ще трябва да играе в ляво, вместо да е партньор на Досън в центъра. Когато Вертонген играе в центъра на отбраната, целият отбор се чувства доста по-сигурен. Лорис е доста командващ вратар, който играе доста напред. Колко е добър защитник, но все пак му липсва все още доста практика в премиершип. Аз се надявах да го видя него по-скоро в мачове от Лига Европа, отколкото в първенството, но Вилаш Бош така е преценил. Иначе разчитам на Дембеле да движи центъра и да пробва шутове от средна и по-далечна дистанция, защото той го може. Тотнам всъщност вкараха гола си, с който поведоха, от единствената флангова атака, която те направиха в мача. Самите те не очакваха толкова лесно да тръгне мача в 35-та секунда с гол от съблекалнята, както е известно това клише. Така че те може би си помислиха, че половината работа от тая, за която са излезли първото по време, вече е свършена. Лично аз не очаквах Лорис да увисне толкова елементарно в надалечната града. Лиан Озман можеше да изравни доста по-рано резултата за Евертън. Ето сега може да се види. Това е, нали, това е дигната ръка, т.е. тя отклонява топката от траекторията й. Мисля, че това трябва да я дуспа, а пък аз само ще си послужа с един факт статистически, че Тотнам не са получавали дуспа от април месец миналата година и са единственият отбор, който не е получавал дуспа този сезон.